искам ти кажа, че поне 10 епизода съм виждал оператори с... Да. Спръскат се. Да, трябва да. Просто не мога да издържат, за да продължим. То и аз не мога да издържа с китодар, примерно. То е невъзможно. Той е с тая. И... Постоянно така. И ми разправяш една точно в този епизод. И той срещнал огромен плъх в метрото. И стоял и го гледал и плъха му казал: праха, праха. Ей, майка плачи. Това мъж къде ме праща? В сериала Домашен арест. Като каза майка, искам да ми разкажеш за работа ти с Татяна Лолова. Изобщо не за срещата ти, защото аз не съм имал възможността тази жена да си говоря с нея. Гледал съм я много и в театър. Как ме предсакаха тогава? Не им предвид. Как се предсакали, бе? Това е велико, е. Защото баба ти има голяма къща и още по-голямо сърце. Точно. И няма да остави децата си в беда, като някой тук. Ще загащам до... така. Още малко. Ето я. Здравей, мила бабо. Е, такава. Жестоко. А много хубав ситком е, брат. Да. Много хубав ситком. Затова казвам, че... И може би тук само да поздравя хората, които са го правили. Аз не знам кой го е писал, но е един... Окей, може би е най-хубавия опит на българска телевизия за ситком, най-хубаво написан. Не знам на кой е, поздравявам хората. Аз присъствах на един спор между режисьори, така, защото той имаше 3-4 режисьора и те си спорят: абе, това е мой епизод. Вика: не бе, това не беше твой епизод, това беше на другия. И вика: това е моя епизод. Викам: спокойно, момчета, всички епизоди са мои. Да, ти, аз, на концето са. Не дейте да си мислите, че... Че съм ваш, да. Казвам защо ме предсакаха. Значи, мене ми съобщиха постфактум, че Татяна е приела, защото ще участвам аз. Нима? А тя прие, защото е разбрала, че ще участвам, че съм приел аз. Разбираш ли? И се почна едно такова разплитане. Я да. Чакай малко, ти преди да си съгласна, така ще кажеш, да. Тя е съгласна, нали? И оттам идва едно: а чакай сега, той е. И един предварителен разговор, който аз казах: да, викам, този сериал ще стане чудесен. Първо, защото съм дорасъл за него. Второ, защото е... ще стане the best of, защото погледни само кои участваме. Това е разговора ми с продуцента. Да. Но проблема е, че вие нямате толкова пари, колкото ще ви поискам. Защото, викам, на това, което ще се случи с този сериал и вашето мизерно заплащане в момента, викам, има огромна пропаст. Да. И не знам какво ще правим с това нещо. Не подписах договор до 6-ти епизод или до 7-ми. Много игра. Да, аз викам: добре, ако искаш да направим тогава социален експеримент, нека това, което ти казвам в момента, да го запомним и ти, и аз, ако искаш, може да го напишем. Но за мене не е нужно. Значи, излиза сериала, трети погледаемост ever. Смисъл, след шоуто на Слави, след... Предсказал си го. Какво? Ма нещо, аз го виждам. Той да, бе, като просто... виждам на листа, ти го усещаш. И освен всичко останало, като се не имам някъде, аз знам дали мога да го свърша или не. Аз знаех, че мога. А ти много правил каза, дорасъл съм. Да, дорасъл съм, викам, интересно ми е, ще го направя. Естествено, имах проблеми с едни хора там, които реших драстично, защото не можеш да си режисьор и да нямаш чувство за хумор, особено когато правиш такъв проект. Аз много никак не обичам такива мудни хора, такива, които сега ще ти кажа какво се случи конкретно, да заведеш някой на кастинг, да викнеш английски режисьор от Англия, който работи само с ситком, който казва следното изречение: за да се получи един ситком добре, трябва хората, които го правят, да се забавляват. Да.
И това е единственото. Ти като режисьор просто трябва да поддържаш техния дух и да гледаш те да са настроението. В забавно настроение. Точно така. Това е много важно. След което обаче нашия режисьор почва да му доказва, че това не е така с 16 дубала. 16 дубала на нещо. И ти си ги съсипал. Англичанина от първия дубъл е така, на 16-я дубъл вече е така. Да. На 25-я недоумява. Те са ме поканили, платили са ми хонорар, сега имам хотел, всяка вечер ме забавляват, да, за да дойда тук някой да ми докаже, че не се прави така, разбираш? При положение, че за това са ме довели. Да, бе. И то така се получава. Аз най-накрая след 25-я дубъл викам, стига ти толкова. На всичкото отгоре снимаш 3 камери. Да, мога от всякъде го монтираш и го нарежеш. И с оглед на това, такъв човек да седи на цяло, аз няма да казвам името му, но... Не без име, да. Просто е недопустимо за мене, защото ти по този начин ме забавяш. И като ми кажеш, ще снимаме 2 дена един или 3 дена един епизод, и аз ти казвам, не, няма да стане така. За 3 дена ще снимаме 2 епизода. Да. Ама това е много, викам... Много е. Да. За първите 6 казваш, още не имам и пари. Значи, на седмица 4 епизода. Да. Ма ще издържите ли? Викам, не ме интересува. Аз ги почвам и имах един навик да драскам едни листа. Фу, семинал. Да. И най-накрая се оказа, че 86 епизода е толкова. Топус. 24 страници. Хартия. И затова казвам, когато аз тръгна на някъде, ако да. Някой много държи да ми попречи, ще срещна огромна съпротива, защото стигнах до там или аз, или той. Да. Ти решаваш. Аз не, че нямам какво да губя. Виждаш сериала как върви. Така че... Деца, вика, отложили сте преговорите за след резултат малко и след това преговаряте на ново. Разбира се. Естествено, много ясно. Ама това, защото си усетил, че тези, които са готови да направят заплащането, те не имат нюх, те не усещат или просто искат да ви прецакат. Те искат винаги. Да. И не мога да го разбера. Искат да минат по-късно, бе. Това е. Виж сега, аз имам една теория, че трябва да получавам повече пари, тъй като те не са за мен. Като погледнеш реално, аз много бих се оправил с 3 представления чудесно. Нямам никакви други разходи. Но тези хора, които денонощно виждам и само като изляза си похарчи от 20 лева, да. Тях какво да, да ги направиш? Тях какво да ги направиш? Да. И ако си мислите, че взимам много пари, не, те не са мои първо. Аз никой не съм имал отношение към пари. Те са просто следствие от това, което правя. И по никакъв начин не се връзват в... моите представи, че това е целта. Не. Те идват рано или късно. И когато спрях да търся работата си с ясното съзнание, че тя ще ме намери, това се обърна и вече не съм в такава зависимост. Ама чакай, аз сега трябва да си намеря работа, ма къде да търся, ма какво да правя, ма при кой да отида ми. Да. Правиш нещо, следствие... Ако го правиш добре, да, точно така. И ти знаеш, че го правиш добре. Като мислиш за... като говориш за сценариите, които имахме сериозен проблем по едно време, защото BTV одобряват едни сценарии, изведнъж пристига съвсем нов епизод, който няма нищо общо с сценария. Ама нищо общо. С това, което знаете, че ще правите, искаш да кажеш. Не бе, представи си сега. Това, което сценарий... е подготвено за днеска, идва съвсем друго. Днеска идва глупав сценарий, ние го четем, викам... Тут е яд, разбираш. Да. То просто седиш и викаш... Какво ще го правим това сега днеска? Слушай сега, дай да го направим така. Ти ми избиваш едно зъбче и оттам натам цялото е подчинено на... И викам, да. вие ще правите нещо, което ще, все едно ще се опитвате да отгатвате. Искам ти кажа, че на поне 10 епизода съм виждал... такива оператори с... Дето... Да. Спръскат се. В един... Да, трябва да. Просто не мога да издържат, за да продължим. То да. Аз не мога да издържа с китодар, примерно. То е невъзможно. То е... И той е с естафи си. То е с... Тая, да. И... Постоянно така. И ви разправяш една точно в този епизод.
И той срещнал огромен плъх в метрото и стоял и го гледал и плъха му казал: праха, праха. Прага, прага. Да, и още, още по-спешно, че той ритъм му е бавен. Да. Така е леко. И чак като ги казваш, се замислих, това ли казах? Нали, това те прави още повече, да не мога да стоиш просто, не стоиш там и това е. Ужасяващо е. Да, да. Много е, е за тия невъзможно. Момент, да. Аз съм сигурен, забавно, че ако някой се разрови и види, както се казва, тия изрязаните сцени. Блупърс, да. Майко мила, ти като говориш за Татяна, тя има такива, имаше такива включвания. Такива включвания, че просто ти примерно седиш и тя започва с някаква песен. Аз не мога да та-ла-ла-ла. И в един момент викаш, Боже, това как пасва. Ама не са го сложили това, там и другото. Да. Да, да. Това казвам, че ако някой наблегне на тези неща и види реално, вместо да почнат да се карат за марка, която изкарва пари реално. Да. И то от 10-15 години. Усета. Там, при монтажа. Не, няма. Ето, това трябва да стане. Това трябва да стане. Нямаш. Тя е велика. Тя просто е всеобхватна. Аз съм, не си спомням къде го гледах. Мисля, че е някакъв стар документален филм за български актьори. И тогава разказваха за някаква малка сцена до сълза и смях, на която са ходили Татяна Лолова, Кълянчев, Парцалев, и там са правили нещо като стендъп комеди, преди изобщо да има стендъп комеди. В смисъл, направо излизат и започват. Тогава изобщо го не е имало като похват, а те вече са го правили. Така че не се съмнявам изобщо в нейното усещане за хумор, но почва да се съмняваш в тия, които ще изберат накрая какво ще остане във филм. Еми, ето виж, страхотно. Но е злато. Страхотно. Просто... Гледай. Стъпи отгоре, чао. Ей. Гледаш ли го после? Епизодите после гледаш ли ги? Не, аз как да ги гледам? Аз нямам усещането, че, както казва един наш колега, нас не ни плащат да ги гледаме, нас ни плащат да ги изиграем просто. Да. Но... Е, ти интересно ли? Що? Ами не, че... Защото те виждам сега, че се смееш. Да, затова ми е като ново. Усмихвате. Аз не съм го гледал това. Ето това ти казвам. Вкъщи, примерно, си седиш, правиш си нещо, изведнъж хоп, почва да кажем по телевизията. Гледал съм спорадично, да. Да. Спорадично съм гледал някои епизоди, но не повече от 10. Те са 86. Е, малко са, да. Нищо не си гледал. Ако трябва да се седне и да почна да си спомням какво е било покрай снимките, покрай всички тези неща. Защото пак казвам, за 3 дена, 2 епизода, това означава, че ти имаш 48 страници или 47 да направиш за 3 дена. Това означава по 15 страници на ден. Да. И това е жесток темп на работа. Ама непреодолим. Аз съм ходил един път да снимам филм и то да ми, нали, като там нещо примерно да стрелям, някакви глупости такива. Една сцена, която вътре имаше, абе, бога ми, нямаше повече от 10 реда. Нали, не за мене. Общо всичките актьори. Това нещо от не един ден. Казвам го на зрителя, който е невъоръжен колко време се снимат такива неща. Това да направиш 15 страници днес, тя граничи с безумие. Буквално. Сега... Но това е пиниза на ситкома. Да, сега се сещам, че даже имах и такава случка. Значи през деня съм на снимки, през нощта отивам да снимам един друг филм. И на другия ден пак съм на снимки. И... Междувременно, докато снимаш домашен арест. Да. Значи сутринта съм с домашен арест, вечерта съм с един филм Жоро Виолета и аз. Това е БНТ, да. Което взе награда за режисура в Москва, но никой не говори тези неща. Ей, но са... гадни новини за казване. Не е по-нужно тия неща. Това кой ще ги, ако почнем кой ще ги произведе. Неща, да. И направихме от тази история съвсем различна горе-долу, колкото можахме. Но ето, значи имаме един ден, после една нощ 24 часа, още един ден 36, в кога който... В такъв... който, да. Еми, ви сега, покрай... Аз си създадох така някаква хигиена. Винаги, когато може и когато в тия 36 часа, mm-hmm. Просто се опъваш някъде и... Там, където си. Да, и умираш. Гасиш. В смисъл.
докато не кажа някой начало. Тогава трябваше. Да. Като нов. Да, бе. И ми се обажда след 36 часа след края на снимките. Аз пак трябва да отида на, на вечерни снимки на друг. На филм? Да. Добре, бе, не този... получаваш и някаква биполярност така в един момент? Защото ти си то образ, то образ, то образ, междувременно си и себе си.